Благодаря Ви, госпожо Караянчева. Уважаеми господин министър Порожанов, уважаеми колеги! Въпросът ми е относно изпълнението на Програмата за развитие на селските райони по проекти за неземеделски дейности в област Плевен. Уважаеми господин министър, в програмния период 2007-2013 година в област Плевен бяха реализирани проекти по мерки 311 и 312, така наречените къщи за гости в по-голямата си част. Моля за вашия отговор на следното. Какъв е броят на реализираните проекти в региона? Изпълнени ли са критериите и бизнес плановете и какви са икономическите ефекти от инвестициите? Има ли наложени санкции за неизпълненията на условията по дадени проекти? Благодаря Ви. Благодаря, уважаеми господин Бурджев. Няма проблем. Те са отчели времето. Господин министър, заповядайте. Благодаря Ви. Уважаеми госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Бурджев. На територията на област Плевен по мерките 311 и 312 от Програмата за развитие на селски райони през 2007 година до 2013 са реализирани общо 31 проекта. От тях 10 са с изплатена субсидия от 3 млн. 028 хиляди лева, са за къщи за гости по двете мерки 311-4 и 312-6. И другите са за други неземеделски дейности, 21 проекта с изплатена субсидия 5,8 милиона лева. Към момента са направени от проектите за къщи за гости. Към момента в мониторинг от тях са само 2 проекта. Знаете, мониторинга продължава до 5 години от реализацията на инвестицията и изплащането на инвестицията. В момента в мониторинг са 2 проекта, като за единия от тях е попаднал в извадката за проверки на място за плащане. От констатираната проверка, която е направена по този проект, е констатирано, че единствено не се изпълнява, къщата функционира, но не се изпълнява бизнес плана, който е на около 31% от заложения бизнес план. Изискването, за да няма финансови корекции по методиката, е да се изпълнява поне 50% от заложения бизнес план за периода на мониторинг, в който се контролира процеса. Така че след приключване на... В момента е в ход тази проверка, изпратено е писмо до самия бенефициент, за да се получи отговор. При констатация ще бъде наложена финансова корекция, която в конкретен случай е около 5% от сумата на субсидията. Не мога да ви отговоря в момента за анализ точно на проектите за Плевенска област, какъв е ефектът от тях, така че за което се извинявам. Сега го разбрах като въпрос. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин министър. Заповядайте, господин Бурджев, за реплика. Уважаема госпожо Караянчева, уважаеми министър Порожанов, уважаеми колеги! Аз ви благодаря, министър Порожанов. Вие сте коректен човек, който така отговорно поема ангажименти, когато се постави даден въпрос. До сега поне така е било. Очевадно има пропуски в анализа и цялостното избистрене на ситуацията, по случващото се и тенденциите. А въпросът ми беше продиктуван и зададен от това, защото по официални и неофициални данни и в обществото битува все повече мнението, че специално тези къщи за гости в една немалка част, повтарям немалка част, различни са данните официални и неофициални, създава се едно усещане у хората за несправедливост и за това, че буквално определени хора с някакво влияние или чрез по някакъв втори начин са си направили, грубо казано, домове, в които да живеят уютно и комфортно, за сметка на това, че са лишени кандидатствали или желаещи да кандидатстват, които биха реализирали потенциал с някаква икономическа ефективност за дадения регион. Особено тези теми са чувствителни. Вие знаете, земеделските райони и малките общини, това е важно нещо. Затова апелирам към вас, много аналитично и много обстойно, да се вземе така базата данни не само за Плевенски регион, говоря въобще и за страната, защото това е чувствителен въпрос, който тепърва ще се повдига. Дразни
така и създава обществени нагласи за некоректност. Така че апелирам към по-отговорно отношение, по-голяма база данни и където има нарушения да има възмездие, да има справедливост, да има наказания, такива каквито полагат инструментите на вашето ресорно министерство. Благодаря ви, господин министър. Благодаря, уважаеми господин Бурджев.